Димитър Милов, искам да ви представя още един от специалните гости, който не е седнал отпред. Това е нашият известен творец, художникът Христо Михайлов, един от съратниците на Добромир Славчев. Те двамата са участвали заедно в много проекти. Христо Михайлов, ако ви смеете за него. Разбрахте, че това е една книга, в която се поднася съкровена изповед пред любимата, един апотеоз на любовта, любовта към другия. Но има в стихосбирката едно стихотворение, което е малко по-различно. То отново е посветено на любовта, но това е любовта към света наоколо, към божественото естество. Може би един поетичен образ на щастието. Едно прекрасно стихотворение, в което кръжат луди пеперуди. Музика по това стихотворение написа Христо Йоцов, а песента изпълнява Хилда Казасян. Нека да я чуем. Убедена съм, че ще ви хареса. Още малко с прекрасните образи от тази песен. Сега ще чуем и стихотворението, по което тя е написана, в изпълнение на чаровницата Живеслава. Това е дъщерята на Добромир Славчев, която много хубаво пее и можеше да изпее тази песен сега, но вместо това тя ще ни изрецитира стихотворението. Всъщност, Добромир Славчев е тук чрез нея. Аплодисменти за Жужа! Луди пеперуди, как летят в хаос. Вятър се събуди, сякаш
Викаш с Валс на Штраус. Странно всичко става, въздуха танцува, сякаш на забава, май им се удува. Като феи птички от нотните тетрадки разпръскват на частички мелодиите сладки. Аромат ухаен от всякъде се носи и зарежда тайно надеждите ти боси. И поточи цветно в тебе чаролика, докосва незаветно и ти сменя лика. А небе вълшебно над всичко засяло, чувстваш го потребно, влюбваш се изцяло. Благодаря. Ето така стигнахме и до кулминацията на тази вечер, когато поетичните откровения на Добромир Славчев ще ни поднесат нашите специални гости Мая Новоселски и Вили Чаушев. Трябва ли да ги представям? Харизматичната Мая, която всички обичат, и наскоро я гледахме тук, във Варна, в едно малко радио. Една изключителна постановка на уникалния тандем Мая Новоселска и Теди Москов, който е случайно тук тази вечер, както той каза. Обичаме я Мая и се радваме, че е сега сред нас. Същото мога да кажа и за Вили Чаушев. Всички го познаваме и обичаме. Един от най-добрите актьори на сатиричния театър, от доайените на сатиричния театър. Един артист с отношение към словото, най-добрият рецитатор на Валери Петров. Самият той е автор на няколко публицистични книги и на книга за деца. Нали така? Мая и Вили, заповядайте. Пропуснах. И Димитър Милов ще чете заедно с тях. Ако може всичко това да се капсулира и с някаква ракета да бъде изпратена пред Добромир, това би било най-големият негов празник. Затова, не знам, ще чета, разбира се, затова съм поканен до Добромир, но през цялото време не само аз, всички ще си мислим за него и дай Боже това да е онова вълшебно лекарство, което отново ще го върне при нас. Така, благодаря ви за добрите думи, казани за мен, но има една подробност, която трябва да я съобща, ако не на всички, то поне на Теди Москов, че за първ път на сцената ще се партнираме с Мая, за което може. Тук, където съм, една чайка. Чу моите думи и ги занесе към Париж. Когато си сам, когато си безумно сам и никой не те чува и в теб надежда няма грам, която да сънуваш, когато болката е тук, не иска да си ходи и в теб един неистов звук като призрак броди, когато няма път пред теб, а само преспи има и вятър бръснещ и свиреп в душата всява зима, когато хорските очи като стрелички стрелят и в тебе всичко се смрачи, когато те оцелят, тогава се усещам в плен и вдигам глас до Бога. Бих искал аз да съм смирен, но никога не мога.
главата ми дочувам звуци, но на никого не казвам. А щом започнат да скрибуцат, даже себе си намразвам. В нея като в дискотека с огромни децибели, бавно, сигурно, полека, лудост някаква се цели. И в тази страшна каша, зная, всеки втори лудва. Но защо ли ми се плаша, че това не ме очудва? И ми става вече ясно, щом признал съм си вината, че при мене безпристрастно се е спряла светлината. Тя с огромната си сила всичко живо заслепява, ногтите си в мене впила, а погледа ми изпарява. Не слагай знак за равенство в живота. По този начин ти го принизяваш. И чувства скрити в тебе цяла рота, забрави на тях да се надяваш. И научи се да забравяш бързо. Не дей обвивай мъката си в шал. Помни в живота всичко, че е свързано. Боли от самота, щом нещичко си дал. Лиши си болката от всякакво внимание. И спреш ли само миг да си мечтаеш и потърсиш ли в някой оправдание, това е край. Това смъртта е. Отчаян, угнетен, безплътен, унил, безсилен и разпънат в душата си долавям тътен. И като клас съм неоженат и се поплащам плодороден, а към себе си съм безразличен, безветрен, страдащ, неуморен, незнаещ, необичан. По мене гледат като плячка, в ушите ми все крачи врана, да бях се умъртвил с пиячка, че безсловен да остана. Ти си единствена. Ти си единствена с аромат на канела. И място в сърцето ми трайно си заела. За тебе съм жаден, не мога да крия. И искам от тебе постоянно да пия. Умирам за тебе, но тебе те няма. И целият чувствам, че потъвам в яма, а в мислите мои само ти си ми още. Това непрестанно е и ден, и нощ. За тебе купнея, теб искам, желая, и тайно мечтите си с теб да ги вая, и твоето име на глас все изричам, а себе си мразя, а тебе обичам. Прииска ми се нещо да ти купя. Ей, тази рохля там на манекена. Огледах я от всякъде под лупа. Представих си те с нея пременена и спомних си за гладката ти кожа, която гале, някога си нежна. И питах се дали ще е възможно да я целувам отново безнадежно. В главата ми нахлу тогава буря и изпуснаха се нощта като перде. Изпусна се нощта като перде. Без теб се чувствам толкова безбурен, че повече няма за къде. Полунощ изглежда мина. Плуваш в мислите ми ти. Между нас е паяжина, сън, реалност и мечти. И в морето бурно, страстно всеки ден потъвам аз. Не ми стана много ясно, случи ли се нещо с нас. Май е време да научиш
И да знаеш, не е зле, че с мен се нещо случи. Мисля си, при тебе не. Полунощ изглежда мина. Плуваш в мислите ми ти. Между нас е паяжина. Сън, реалност и мечти. Спокойствието, знаме, скъпо, не беше моят идеал. Усещах се ужасно тъпо, че погледът ме е предал. Останах с представа ясна и нямах нужда аз от лупи, че кръв се вихри в мене бясна, не може никой да ме купи. Движение ли паднах аз от влака? Или от връх висок се търколих. Чак майката ми се разплака. Но всичките илюзии избих. И чудя се дали ще превъзмогна, за да не следвам чувствата си тях. Но питам се, с това кого ще трогна? И как се изкупува сторен грях? Усмивката ти помня, цвят на вишна, рисунка детска твоето лице. За мене няма как да си предишна, без да напуснеш моето сърце. И пак ли да се върна на вината, пронизан съм с куршум от мен от лят. Сега стоя размазан на стената и жив съм и умрял съм неопят. Говори се, че времето лекува. Опитах, но не се получи. В чувствата си някак забуксувах, извиращи в мене като ручеи. Не се надявах пак да стане чудо. Към тебе търсех постоянно път. Не спрях да те обичам лудо, дори като преминах и отвъд. Отливът разкри моята самота. Скалите в мен останаха голи, но останаха скрити много неща. А защо ли ги крия? Защо ли? Защо пак съм като котва на дъното с полепнали по мен водорасли? Но чувствата ми вечно разпънати остават непроменени и сраснали. Приливът, знам, ще ми дойде на гости, да залея, ако може, скалите ми. Но отливът в мен се е здраво залостил. Затова ще му трябват сълзите ми. Износиха се думите, изглежда. Знам, че ме помоли да не страдам. Без теб се чувствам някак без одежда и сам самичък се нападам. Луната пък, завита в облак, дреме, пропуска светлината тя през пръсти, изпусна стълба сякаш да ме вземе. Сега изкрачвам се към нея с кръста. Набола е брадата ми от днеска. На сутринта се бръснах чак до гладко. Сега рисуват мислите ми фреска, в която съм в смъртоносна схватка. А все такъв животът май ме помни. В търсене на любовния си грал. Сега ме съм изпочупил всички стомни. Стоя с опрян до гърлото кинжал и да разчитам на кого ли мога. Звучи въпрос в мен като плесница. Загубил всичко, но облечен в тога ще триумфирам
в фатална колесница. Не мога да остана безучастен. Ще се научи ли да бъда предпазлив, щом на страх не съм подвластен и сякаш рискът прави ме щастлив. Когато нямах време да отдъхна, в мига, когато чувствах есента, душата ми като листо изсъхна, на вятър бурен само с песента. А лятото си тръгна с бързи стъпки. Да го изпратя не можах от страст. От спомените още чувствам тръпки. А кой над тях, се питам, има власт? Странна жажда ме тормози, нещо взе да пари. Чувствата ми коловози на безлюдни гари. През тях влакът профучава, никога не спира. Тишината съживява, после пак умира. Лудницата знам къде е, тя за мен не знае. Ако от любов се полудее, как да се признае? Морето плачеше с солени сълзи и изтриваше стъпките ни по пясъка. Друго лято такова не дей ти търси, дори да забравиш блясъка му. Аз ще те гледам там от небето, знам, че там е моята къща и ще разправям на всички, задето ти си тръгна. И лятото също. Отвътре сякаш са сразили полка, оная кавалерия у мен. Закриха се конете ми от болка, в мащабен гърмел огнено студен. Замръзнало е, онемяло, навсякъде се ширят ледове. Единствено останала е цяла любовта ми, която в безвремие снове. Животът ни е низ от грешки и сякаш, че играем шах. Докато губим само пешки, изпитваме ли, питам, страх? Май оставаме студени, което ще ни вкамени. И чувствата ни са сломени в безкрайности дни. А щом отнемат ни царица, офицер или пък кон, дори в такава върволица чуваме ли нечий стон? И чакаме да грейне слънце, да ни вдъхне жизнен сок, а в теб покълналото зрънце изпраща в тялото ти ток. Небето даже ме притиска. Стъпвам бос по своя път и те желая и те искам, и само ти си ми в умът. И ето ме сега в преса, дните млатят ме с чук и от мислите унесен не издавам нито звук. А боли ме май в ляло, ах, от мъка се топя и надлъгвам своя дявол и не мога да заспя. Вихри в шепите събирам, в душата ми утайка. После, без да подозирам, се превръщам в мозайка. Да знаеш само как се ми потребна, за миг дори да бъдеш летен дъжд, ти северно сияние неземно, как радваш ли се помня неведнъж. И включил съм сега автопилота, а мозъкът ми целият изпит попуска по
покрай мене той живота, но в чувствата си все съм упорит. И подивявам от душевна суша, поискай ме да бъда твоят мъж, прегръдките на който да се сглушиш, целувайки те в цървна удърж. Закусих мюсли с лъжица мед, в огледалото погледнах си фасона, обречен без любов един поет, с вперен взор на любимата в балкона. Там вчера зърнах шарено пране и в мене нещо сякаш, че просветна. Да бях видял тебе там поне, любов прекрасна и така заветна. И като шхуна с бели ветрила поех изцяло вихъра в душата и оцветени белите платна завихриха се някъде в главата. И съградих в себе си приют, за да посрещам студените си зими, един поет от любовта нечут, намерил сили за теб да вае рими. Нощна лампа, книга, легло и болка неземна, че е било. И целият днес превзет съм от хлад, а чувствата в мене умират от глад. Надежда изгубвам, а после се ражда, за любовта ти изпитвам постоянно аз жажда. Сърцето ми тук е, а му липсва мотив. И целият свят е в очите ми крив. Бунтува се всичко, в мене е ров, за тебе все мисля, за твоята любов. Душата си виждам как отпътува. Човек без любов нищо не струва.